Дошли, дами и господа, сега ще снимаме музикален клип 2. DJ Ради, пускай музиката. Чувате ли ме? Това си е за мене. Да си брат. Чул се. Ето нека. Айде, да Чул се усил. от тук и от тук. Къде си, брат? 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 Напираш, брат. Случи. Всичко ми се случи. Даже куче. Някаква баба звучи. Шачалка. Дай му си от качалка. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Те и стария град. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Се. Къде си? Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си? Не знам къде съм, умножен под весъм, като Майкъл Джексън, влизам в суната поход. Високо извисен съм, неограничен съм, записвай ефектове съм. Нямам нужда от обработка. И си тази компакт на четвъртинки, никога не гледам чуждите градинки. Аз и моите... Хора, това е най-готиният ми музикален клип. Ако Ивко Хълко гледа, няма да направи по-як клип от тоя. Предизвиквам го. Той писал ли ви? О, кланче, супер! С приятели. Никога с злоба. С вас. Сме приятели. Нямаш време да мигаш, нямаш Супер си! Само лекичка се постарай. И ще те моля да се желая. Tomorrowland, не те забравя. А тръгвай с мен. Другите още не биха знаели кой съм и тя. Аре битивата чакам виски да съм и налял. 8 бита правя пича. После слобалка излита. И души сме сеньорита. Цялата държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Да, държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Къде си, брат? Та държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Та държава пита. Къде си, брат? Къде си, брат? Та държава пита. Сега, спокойно, има и много музика. Махни я го това предупреждение, не ме интересува. Ще има яко. Тях една R&B тигра, вика R&B нигра. Няма ли да налееш, виските не ми стига. Когато я гледа, човек даже не мига. Чака ти една опашка, но тя не пристига. Тя е тъмна клетника, опасна интрига. Обича да я влизат за леглото с верига. Знае всичко на абсурдна идност, добре лъжига винаги. Е отворена, но за месец е отворена книга. Не съм Чък Норис, но пия на ексо чешмата. Що се приплева в кръвата, не стъпват ми крила. Фащам страх апарата, снимам малката. Да, снимам. Сестрата, 24 усмихвам се широко. Като флашове в хард диска надълбоко. Тежи се локо, гледам колко чърко. Но всякъде е сняг, аз съм инда джанга. Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя? Видяха, знаеш ли кой видя? Видяха, знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой видя? Знаеш ли кой
Тошко и Гърко. Аз пък никой не видях. Към 2-3 часа матахари вече бях. Но това не ми пречи да се почувствам фанки. Саше, искам битка Сивко Хълк. То влезъл, не е влезъл, но тъй, че хора, мисля да приключим клипа. Само я вижте, аз къде съм. На 4-то място в целия клан. Но, вие сте пречествали. Първи съм. Ама не казвайте на никой истинското ми име, нали? Айде, чао! Приключваме този клип! И не забравяйте... Добре, и да не забравяйте да казвате за приятели на приятели за канала ми и да правите какво ли не.